И така, изборния маратон в ефира на Нова телевизия продължава. Събуди се и гласувай, гледайте. Продължаваме днес до обедните новини, до 12 часа. А сега в студиото с своята изключителна енергия и слава Богу, добро настроение в изборния ден. Влязоха двама безспорни таланти, всеки в своята област. Добро утро на Божана Кацарова. И на Стефан Илчев. Толкова артистични. Темата, която зададохме за нашия разговор, беше политиката като шоу. Обаче не знам дали не е оксиморон. Според вас политиката може ли да бъде шоу, може ли да бъде интересна, занимателна, да грабне вниманието на вас, творците? Божана. Стефане, дай първи ти, за да мога да си конструктирам. Да. Ами, защо да не е шоу? Въпреки, че България повечето е бизнес. И ако може шоу бизнеса да се обедини и да стане шоу и бизнес, може пък да има и култура. А понякога пък е шоу, обаче не е хубаво шоу. Понякога и така се случва. Да. Сме искали и подаваме петиция за основаване на Министерство на забавленията и купона. Ти ли ще бъдеш министър? Веднагически се кандидатираме. Да. Двамата вече сме установили партия. Подготвили сме там целия... Концепция имате ли? Да. Програма? Да. Бюджет? Колко пари ще ви трябват? За Министерство на забавленията. Зависи колко шоу ще направим. Колко шоу ще направим и какъв бизнес ще направим. Така че разчитаме на таланта си. От тук, от там. Значи ще се получи. Щом разчитате на таланта си, значи ще се получи. Ще гласувате ли днес обаче? Аз даже вече го направих. Сериозно, толкова рано. Да? Аз първо дойдох в телевизията да си свърша личните задължения. Без извинения. Не, да ми припомниш. Със сигурност ще гласувам. Първо този се. Дълг и после другия, така да, ли? Да. А право ли е или е задължение всъщност? Как го възприемате вие? Имам право, ще го направя, или задължително, ще съм гражданин на републиката, или ще отида да гласувам, колкото да ми се махне от главата, така и така трябва да се направи. Или гласувате наистина убедено. Имате си кандидати, харесвате си ги. Как? Значи по тази тема аз бих искала просто и кратко да кажа. Ако след това искаш да се събудиш и да кажеш така, да нещо да си изкиселееш и си кажеш, за това как така не са го направили да ми да. Нямаш право да се оплакваш и да мрънкаш и да киселееш. Ако днеска не си обул маратончиците и не си припирипкал там до училището и не си пуснал гласчето. Защото иначе си просто персона на грата в тая цялата. Иначе имаш по кого да стреляш, или по кмета, или по себе си. Точно така, го ако си избрал нещо, както Стефан ми каза, пяхме отвънка, пихме кафе, и как който играе, печели. Който не играе, ни печели. Така е, факт, така е. Така ли го приемаш и ти? Ами за мен е това огромна доза съвест, която надявам се всеки един българин да разбере, че трябва да има и да гласува по съвест, в крайна сметка. Никой не може да задължи на сила. Никъде в законите не пише, че гласуването е задължително. Но трябва пише да има... обаче е формално задължително. Реално не е задължително. Да, да. Кога ще чета закон? Не, защото то реално не е задължително, Божана. И заради това се получава това недоразумение. Добре, а следихте ли кампанията? Следихте ли кой какво предлага? Кой ще чисти въздуха на София и как? Кой ще събара паметника на Съветската армия? Кой ще прави нов лъч на метрото? Тия неща информирахте ли се за тях или по-скоро по така емоция гласувахте? Ще ви споделите. Колкото и алогично да звучи, аз всъщност се поинтересувах дълбоко. Защото логично. Защото може би някои хора ще кажат, че ние точно конкретно с него не сме точно този тип хора. Но, напротив, аз лично доста се поинтересувах тази година, защото всъщност след като взех окончателното решение, че искам градът София да е последната дестинация от всяко едно мое пътуване, искам тук да си развивам бизнеса, да живея тук, да си плащам данъците, съответно, трябва малко по-така зряло да се постъпи в тази вау. Да. Мисля, че Стефан ти се възхити вече. Абсолютно, аз винаги се възхищавам. По-скоро това, което ме издразни, защото те всъщност в този момент всички хора казват едно и също. Да, ще бъде супер, да, ще има чист въздух, да, ще има улици, да, ще има детски тогава, градини, как избираш, театър, кина, фестивали и така нататък. Ще бъде страхотно, как да. Избираш? Това, което мен ме дразни, всъщност, което аз повече гледам, е кой как хапе другите. Това ми прави на мен така ме бригва деца. Иначе казваш са еднакви, но отношението за тебе. Всеки обещава най-доброто, да, но по-скоро си проличава стила и характера на човека, който аз бих избрала по това как реагира на нападките, на настъпването. Как реагира на агресия.